Alo. Oho. Grišuli, igra res. To še ugljam to. To nema da bije, kada će bije to je. Na finali? Koji zna s kvije igrao? Srešću, ko igra? Siniger li? Siniger. Siner, ne go znam, nemam ideja ko je. Sigurno nekav, ma ko to ko ide, to še gubije sekime čovjek. Od 10? Dobre. Ще го пусна да го гледам, ще си седна, да си пина, да си хапна. Ще го гледам. Добре, ще го гледам. Ай. Окей. Okay. Седнем да го гледаме. Виж, какво ще направи? Ара, бабко, бе! Удари я тази топка, бе! Гледай го, какво направи това, бе! Леле! Абе, то не може въобще да играе, бе, човек. Гледай, то ще го бие. Синигер не е къфе. Абе, фания тази хилка като хората удари, бе. Фания, аз ли да те учим, бе. Аз ако бек там ще да го направим. Хилката хващаш и удриш, е така. Ба, майка му, е. Какво правиш, бе, да му да се реви, бе? Излагаш ни, бе, човек, бе. Излагаш ни, бе. Гледай го. Леле. Та ще ех аз да направим. Лекичко го направи. Не може да държиш тази хилка, бе. Не може да държиш въобще, бе. Не е било мамата. Ма аз ще го бием, Аз съм играл на маса, ама то същото, то каква е разликата? Пак е с хилка. Виж го, ще те бие Синигера. Не, аз не го знам какъв е то въобще. Ще го бие. Айде, поне да е Джокович. Ама, моля да те бие Синигера. Не е нормално това. Не е нормално. Върха. Нича ми ядоса. Та ще си сипем да се напием тук като такова. Нича ми ядоса. Ай, ще видим са втория сет, какво ще направи. Браво, бе, Гришо, бе. Браво, бе. Тая точка много добре я направи. Браво, момче. Браво. Точно така. Дръж. Внимавай. Браво, бе, момче. Браво на тебе, бе. Добър си, знам аз. Ама не винаги. Жените те провалиха. Като Божино си същия, бе, да му се не ви. Жените те са си паха, бе. Дръж. А топ какво направи са? Дей го, бе. Аз да бе там, ще да го направим по-добре, бе. Може ли такова нещо, бе, момче? Затова ли ти дава тия пари, бе? Абе, да му се реви, бе. Може ли така да ти я направи, бе, Гришо, бе? Може ли, бе, Гришка, бе? Да не си е бал с нощи, бе. Кво си я направил? Завърши я, само! Еби му, мамо. Няма, какво ти казваш, бе? Просто си не ставаш, просто не можеш да играеш. Може ли такова нещо? Ало, гледаш ли го мача? Ей, папалък! Абе, как ще е добър оня, бе? Ти добре ли си? Аз не го знам въобще кой. Синигер, бил добър. Ай, сега поне да е надал Джокович. Пак да падне, разбирам, ама са. Абе, глупости говориш. Нищо не играе, знаеш. Кой е бил? Алкарас и кой Зверев? Те е път много пасадови, нема що. Те, аз ще ги бия. Аз съм си играл тенис, знаеш ли колко време? Хилката ми е тук. Какво като е на корт? Това каква е разликата? Дали си на корт, дали си на маса? Аз мога и на маса, и под маса, и всеки мога да играя. Абе, глупости говориш, бе. Онова, какво е? Ракета? Май му викаха ракета. Дай глупости, бе. Това си е хилка за мене. И това си е хилка, и това си е хилка. Не. Абе, слапай, Григор, да просто не ми ухвали. Просто не може да играе, разбираш? Не може да играе, човек. Седнах да го гледам тук и викам, Саше бие. Гледам го по един-два мача на година, е такива, финал се, пак, финал, трябва да бие. Да, играл е с кой знае какви, бе, беги от тука, беги, че ме е до сайт, яе. Ще бие, Гришо, айде, сега чипса тука, ще се занимавам аз да гледам някакви глупаци. Отивам да играем аз, занимавам аз тука.